Здравейте хора, аз съм Skibidi Box и днес ще играем първия Admin Abuse в стила Brainrot. Да, точно така. Но преди да започне Admin Abuse, ви питам въпрос. Къде съм аз? Давам ви точно 5 секунди да ме намерите. 5, 4, 3, 2, 1. Вие не успяхте, защото аз бях невидим. Да. И гайс, остава 9 секунди до почването на Admin Abuse. 4, 3, 2, 1. Омага. Има нова база. Какво? Има Валентин база. Валентин Lucky Block. 13 дни. Кое е най-рядкото? Я? What? Какво е това? Добре, някаква нова машина. Добре, гайс, имаме нова машина. Нов Lucky Block и сега се очаква Сами да качи новата база. Айде, Сами. Добре, гайс, току-що Сами написа нещо за Roblox и да, не можах да го прочита, но беше нещо свързано с Roblox. Да. Ехо, Сами. Ще правиш ли нещо? New possible match in 58 minutes. Значи, някаква нова машина. Трябва да взема 2 брейнрода, да ги сложа тук и може да ми се падне Левин Рос. Да видим в индекса. Кои са... Да, има някакъв нов тук. Някакъв нов тук. Да, ето го! Розети спагети! Розети спагети! 8 полък! Айде, Сами! Hi everyone! Благодаря, че ми го каза на 2 минути от минали Admin Abuse, но няма значение. Sorry, Roblox is having some... Roblox има някакъв проблем и не може да зареди. Окей. На мене ми зареди. Waiting. Add brainrots. Не мога да разбера. Ето новото спагети туалети. Ще се опитаме да го вземем. На то от Lucky Block. Жирафа Селестро. Защо жирафче? Я сам изпълна бейс. Секрет. Lucky Block. Бързо. Гайс, Сами си изпълна базата. Я какво има на трети етаж? Няма нищо. На втория бейсик. Ара ще взема ето тези кърсет. Lucky Block. Защото са добри Lucky блокове. Да, само да направя нещо в настройките. Валентин? Cocofanto Elefanto. La vacca Saturno. Да, благодаря. Само да няма копирайт. What? New limited time Valentin base. What? What? Лавака? Лаваколини и чиколини. What? Много е спокойно. What? Дъв и дул. Не мога да разбера какво иска Сами. Дул. Сами?
Сами. Сами. Lucky block. Сами. Lucky block. Благодаря. Защо спал на 3? Добре. Благодаря ти, Сами. Не очаквах това. Плюс машин лук. Та лавака я продавам. Не трябва. Ако даже е взел 2 милиона. Това е добре. И сега ми трябва лъв. Добре, моля се, лъв. От първия път. Добре. Сами, благодаря ти. Днеска ме слушаш. Що има? Има мига титула. Да, добре. 300 милиона. Това ми се спълня. Данил Леки Блок. И машин. И всякакво става. Да, бегай. 4 минути. Айде ще чакаме 4 минути. Каква е музиката? Да. По-добре не е. 6 минути от това Please snap. Тук пише Please snap. Някакво котенце, много си сладко. Отворили. Да го бия. Извеждам бухалката. Може и да танцуваме сами. Ако ми дадеш нещо добро. Може и да танцуваме, ама аз не мисля. Свалиме 50 пъти. Ако щеш 500, брат, свалиме просто да паднат конкурент физуро. Не рефюзваме ли що не? За видеото. Айде. Добре, сипах си шансовете. Не искам бе куруента гуру. Нали сами? Не искам тези букуци. Няма си жертваме сок. Сори. Гайс. Сами почна да спава лъки блокове. И още нещо. Добавила е новата... секрет. Добре, взема. Мигатито. Ама мигатито не спълна, брат. Окей, няма да вземам, защото знам кой ще ми се падне. Поне някакъв 6-7. Още един лъки блок. Защо има строубери база, като няма строубери елефант? Да, може да се кача. Благодаря. Сами. 15 минути. Чакай само да не... Добре, много ми лаги. Какво се очаква друго за новач? Извинете за гадните кадри, ама не мога, положението е така. Лъки блок. 30 секунди. Бързо. Добре, паднах. Не става. Добре стана. Продаваме този. Сори. Ама... чил пупи. Съжалявам, ама не строиш. Имам 3 лъки блока. Какво дул. Добре. Гайс, исках да ви кажа, че сами адна новата база. Тук не се вижда, защото още трябва да се заради. Иначе Rose Base, новата база. Но не е добавил
другата база, така че мисля, че е на загуба. Не става нищо за сега. Самеца седи тук и генерира нещо. AI. Да. Не знам какво... The final мигатито... ще спомня мигатито. Не, че ми трябва да е. Не ми харесва това да ми е бил. В Escape Tsunami беше по-добра. Много по-добра беше. Само да не ми пусна една копирайтната музика отново, че ще поудея. Ай, мигатито, мяу, мяу. Верно го спомня. The Last мигатито. Това е последното мигатито, което ще се спалне. Мяра. Аре ще го взема. Да, леко странно. Не знам защо ходи така. Спални гарама нещо. Страуберита. То нищо, че спаваш 5 страуберита, да е. В фейк сървъри. 50 скибиди в фейк сървъри пак. Късмет 20. 20 късмет. Това вече е Тимчис, не би ми писани някакво такова. Но бонека, да. 20 късмет. Ми се спава. 20 късмет трябва ми се спава гарама. Какво ли още не. И то ми се спава ето това. Перфектно. И на всичкото, да, жираф челестър. Това и без късмет. What? Самини? Това защо го спална? Защото спална евент, да, това сами го спална. Ох. Това е да си беден. Нямаш нищо. Това е 20 по-лък. Просто това е 20 по-лък. Нищо. Сега, например, една гарама няма да е зле. Нали сами от теб да мине? Сигурен съм, че ако пусна музиката, ще чуя нещо, което не искам да чувам. Няма да го правя. За по-добре. Копирайт не искам. Не искам никога копирайт. Музики в мои видеа. Трактор Диноса. Това е сами. Това е неговата игра. Не е скамърска изобщо. Още едно нобини. Още някакво нещо. Първия ни такова. Първия ни за днеска. Не. What? Грайпус? Грайпус и то с хур, това не е зле. Ама само дето не ми трябват на мен. На бедните, да. То ще го взема, защото трябва. Защото трябва в една машина с камърската, дет нищо не ми даде. Надявам се, че сами не ги е спалнал. Нали? Мигатитото му е паднало някаква мутация.
Това две мутации. Мисля... Добре, още един секрет. Мисля, това си отида безследно. Нищо, че прави 13 милиона, ама... Everyone loves... Това го казва и на баба ми, брат. Не на мене. Това всеки... Да. Поне спомня Валентин Lucky Block. Lucky Block. I'm skipping. Скипвай, брат, аз нищо не съм сложил. Много умно. От твоя страна сами. Това е да играеш стила Брейнрод. На три Валентин Люки блока на кръст. И... каквото се падне, ти се падне. Поне няма ли най-накрая да видя тази база, брат. Люф. Еми... Това е сами. Той няма да ми изпълня нещо добро. Ма 20 по-лък, това е добре. Нали 15 беше не добре. Те всички ликове са... не кой знае какво. Сами тези цветя, които ми виждаш на скина, само за тебе няма да са. Добре, за какви са ми тези глупости, бе? Тут даже не се вижда. За какви са ми тези глупости? Аз знам какво ще ми се падне. Няма смисъл просто. Даже ако ми се падне нещо хубаво... добре, това става вече. Нали това става? Предишното не става. Едно място ли имам, бе? Чакай мигатитото, ще го махна, защото... Съжалявам, ама... аз имам лос мигатитус. За което му трябват 2 мигатитуса. Сами благодаря, че спаваш дул в края на мижавия си евент. Съглеса. Ще ми спомня. Добре, не го очаквах. Добре, и това не... Да, това го очаквах. Какво има в тази база? Уркаледос. Уркадопус. И аз не знам как. Мира, ще го вземем. Аркадопус. Скамърската игра. Айде да си тръгваме, ми трябва. Поне от Люки блоковете най-много изкараме сок. Който ще го продам, да е. Или ще го дам на някой, защото не ми трябва. 5к гарамас. В моят сервер 0к гарамас. В моят сервер 0к 0 Strawberry Elephants. В моят сервер 0 Скиби туалет. Спаних 10 мони пъгине Брейнрод, който ми напомня нещо добро. Освен нещо, което не искам. И в моя сервер 3000 качеклетера. И в моя сервер 0 качеклетера. Що направих това? Защо ми? Просто? Що все едно розата ми е чукала. Гайс, сами тук що каза, че новата, нали, втората база ще бъде добавена, нали, другата събота и ще добави нови брейнроди, за да има повече брейнроди за взимането на самата база. И да, се опитам да я взема. Не, че ще успея като
Виждам какво ми се е паднало. Ама да, ще се опитам. Сами се спала ду. Айде ще взема един шот. От мен да мине. О! 19 секунди. И аз съм сигурен какво ще ми се падне. Lucky Така че не очаквам много. Lucky block. Ох. Готов съм за тортогини. Готов съм. За тортогини, брат. На 100% съм готов. Giraffa select. О, хел на. Няма ли още да? Lucky block. Lucky блок. Опи брейнрод. Сигурен съм да. Ще има много силни брейнроди. Не да дай роза спагети. Не искам това. Добре, готови сме за най-голямото нещо в моя живот. 3, 2, 1. Както и си помислих. Ох, има ли някаква музика, която не е копирайтната? Сбърках. Ох. Отчаян съм. Ако това видео не събере 20 лайка, Tralalita tralala. няма повече да игра от нея бюса. Ох, уж имам 10 лъг в сървъра, ама все едно нямам. Много съм отчаян. Вече от 35 минути се снима. Най-сетне мога да пусна музика. Като се замисля, не искам. Ох. One more snap. Това беше от админа бис. Сега нали снапва с камера. Пусна 10 люки блока. Валентин. Много малко. Само да си изхарчих робоксите за скин. Не струваш. Ох. Сами понякога се чуя ти верно. Не си ли с камър? Череп, да. Ох, сами един път да ми хареса един твой админ абюз и след това всичко да стане. Сега танцувам някакъв глуфи танц. Може да спре това. Само дето седях и чаках до 10 часа за нищо. Благодаря ти, сами няма, ще го запомня за винаги. Между другото да се похваля, имам капитано моби в индекс. Дадоха ми го. Ох. Това какво е си да дам митик. Тут няма шанс да ми се падне да фюслюк. Са на моите приятелски би тоалет се обери. На мене ле. Да, може да се спре. Стига де. Аре де, сами гарама. Искам гарама, брат. Много ли искам? Не мисля, че гарамата е толкова ефта. Ох. И това беше краят на админ абюса. Надявам се да ви е харесал видеото.
Ако е така, може да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото. И тези два Lucky блока ще ги оставим за шортове, така че гледайте канала, за да видите какво се е паднало. И от мен чао!